Здравейте всички и урешен епизод номер 2 на опит номер 2 да спечелим европейското първенство с отбор. Предложихте някакви отбори, да, имаше хубави предложения, Турция предложихте, Германия мисля, че се предложи също, но аз мисля, че избрах един отбор, който според мен ще е много интересно да видим как ще се справи. Става на въпрос за Холандия. Един път са печелите европейското, има доста интересен състав. Сплав от млади футболисти, опитни, отзад има доста хубави футболисти, Аке, Де Лихт, Ван Дайк. Мисля, че е интересно да пробваме с холандците. Да се опитаме да върнем до талния футбол, 4-3-3. Нека да видим. Сега ще се запознаем с състава, тъй като вече са ги апдейтнали съставите. Имаме възможно най-новите и вече реални състави, тъй като не са били претупани, просто явно не са имали възможност EA да направят реалните състави, но вече всичко е апдейтнато, след 2 дни почва европейското и се надяваме и ние, и вие се надяваме, всички се надяваме да се случи глупости. Да бъде едно много интересно първенство, просто да се изкефиме на макс всички и да се насладиме на футбол, на голове, на футбол най-вече. Така, отпред е интересна тройка, Депай, Гакпо, Симонс, Блинд, Верман, извинявам се, Рейндиърс, Дъмфрис, аз не знам дали ще започна с тези играчи точно, Аке, Ван Дайк и Деврай са тримата, които са отзад. Окей, бих казал, но може би бих играл с Ван Де Вен тук, защото много хубав сезон с Тотнъм, кефиме Ван Де Вен, Дъмфрис не знам, мисля, че е Фримпонг, аз бих ги наредил лично така. Друг, който бих променил на мястото на, тъй като ми се струва Верман малко неопитен, ще използвам опита на Джини Вайналдум, който все още има какво да покаже, разбира се. Резервна скамейка имаме футболисти, които най-вероятно няма да ползвам. Не знам защо имаме, нямаме също никакви атакуващи футболисти. Ще сложа тук Бергвайн, ще сложа Де Лихт тук. И тук ще сложим един халф, който ще бъде Гравенберг, който също игра добре. Последната ми контрола гледа с каната и ми се стори, че игра добре. А да, само да кажа, абсолютно не съм абсолютно никакъв мазохист, че да игра с Дейли Блинд от ляво на left wingback, затова ще игра с Мацен. Може би Фримпонг и Симонс ще са много атакуващи, но пък се надявам Рейндърс и Ван Де Вен, който с доста пейс, да мога да точно тази зона, която е Фримпонг, да покрива и да остави повече шансове на Фримпонг да се включва напреде. Схемата е сходна на тази, която използвам с Марсилия. Така че, мисля, че ще ми бъде по-познато, отколкото другите. Започваме и се надяваме първият бой срещу Полша да е с резултат позитивен за нас. Волкспарк стадион, Хамбург. Това трябва да е на Воз. На Волсбург? Не. Или на Хамбург? Много интересно. Не знам, не съм запознат с географията на Германия. И да, на Хамбург е Шпортверайн, на Хамбург си е стадиона, но Холандците не са далече от тук, доста от футболистите. Ван Де Вен е играл в немското първенство, Мацен, Симонс играе, Фримпонг играе в немското първенство, така че този стадион ще им е познат, както и на Левандовски. Имаме един, даже двама да не кажа, о не, добре, защо не ми сменя на правилния футболист? Ясно е защо не ми сменя на правилния футболист. Робърт Левандовски открива в 13-та минута. Не успя да ме накаже, когато играех с Англия, но този път го прави и поляците повеждат резултата. Много глупава грешка от моя страна да дръпна Ван Дайк, но не успях да сменя на време нито на Аке, нито на Ван Де Вен, че да направя каквото и да било. За жалост. Швидерски. О, Левандовски. 2-0. Вау. Започваме подобаващо, Робърт Левандовски реализира 2-0 за Полша. Окей. Окей. Който сега ще има шанс да направи нещо с топката. Хубаво подаване. Фримпонг. Покрай градата. Айде сега Мемфис. С шанс за центриране към Върджил Ван Дайк.
Хубаво подаване, Симонс. Мемфис Депай. Мемфис Депай. 2 на 1. Поведе си много хубаво топката Мемфис Депай. И успява да реализира 2 на 1. Защо се радва, не знам. Но по-скоро може би трябваше да отиде за топката. За да може да се опитаме да изравним. Ван Дайк обаче е нереален просто. Нека да пробваме късо изпълнение. Мален дойде тука. Фримпонг. Фримпонг! Какъв удар на Жереми Фримпонг и 2 на 2 в 67-та минута. Гайс, 67-та минута. Не знам за какво казах по този начин. Но да, изравняваме резултата след изпълнението на късто... късо изпълнение на корнера. Силен удар беше. Може би не беше подготвен Шенсни. Какъв късмет изкарал човек. Симонс, моля те, вратар. Вратар! Вратар! Не, брат. Вратар! Хетрик на Левандовски. Защо вратаря ми... Нейтан Аке... Вау, брат, нямам думи просто. Какво се случва? 4 на 2. 4 на 2 за Полша. Пак допуснахме бързи два гола да ни вкарат и в боя най-вероятно приключва. Просто... Аз не мога да стигна до тях просто, каквото и да направя. Смисъл такъв, просто по всякакъв начин ме доминират. Аз не съм виждал такова нещо. След като вкарах втория гол, просто нищо не мога да направя. Тя всяка топка е в тях. Гледай какво става. С по едно-две докосвания. Това Левандовски с едно докосване, брат, прави някакви магии тук. 4 гол. Да, брат. Баш в него, нали? Стига, бе, човек. Вау! Не, това нещо трябва да е скрипнато, бе, човек. Смисъл, точно това, което се случва тук, не казвам, че тя играта по принцип не е толкова скрипната, ама това, което се случва тук, просто е нещо нереално, брат. Аз правя шпагат, тя отива в него и тук Ван Дайк решава... Не знам къде отива, човек. Ван Де Вен не знам какво прави. Малко AI, бе, брат, нали уж... Левандовски ми вкарва 5 гола. Вау! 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 Ето това ще бъде интересен добър, защото се изправяме срещу Франция. Франция. Срещу Франция. Така че да. Според, може би, 95% от хората фаворита да спечели европейското първенство, просто защото имат невероятен брой играчи, които могат да направят абсолютно всичко с топка и дори мога да изключим един от тях само, Мбапе да кажем, другите пак могат да го направят без него абсолютно, без никакъв проблем. А той като е там става просто за нещо много по-различно. Не. Браво, бе, Вербруген. Добре. Шави Симонс. О, Шави Симонс. Сега шанс за Шави Симонс. 1-0. 1-0. Срещу Франция. Шави Симонс е... Ако направи такъв добой, сигурно ще изгрее на голямата сцена и ще има всякакви статии за него, че следващо голямо нещо. Той по принцип е много талантлив футболист. Малко странни завари до сега в кариерата му, но Флайпзиг може би е най-добрият футболист. Доста опасен, доста интересен футболист е там. Те и като цяло имат доста млади хубави футболисти. Мемфис Депай с хубаво подаване към Шави Симонс аген. Шави Симонс аген. Отново 2 на 0. Е, добре, изненадващо от предишния двубой. Тук водим с 2 на 0 вече. Бенджамин Менди.
Какво ми става, бе? Ферлан Менди доста лошо играе там. Не знам на какво се дължи това, но той и Упамекано се справят доста зле. Защо не играе Салиба? Дидие Дешан ще трябва да отговаря на тия неща. 2-0. Не, Жиру. Не. Не. Е, това просто е нереално, брат. Как ще рикошира точно там, бе, човек? Не, Мбапе. Да, то беше ясно. Как ще си вдигне? Той е нереален, бе, брат. Как ще си вдигне така топката и ще ми мине защитника, бе, човек? Това просто е... Не знам и аз какво... Искам да го видя този реплей. Това беше просто нереално. Брат, той си е фликна. Покрай защитника ми. Уау. Да, е, пак в него няма проблем. 2-2. Не. Не. Нищо не мога да направя, брат. Наистина нищо не мога да се направи, хора. В смисъл, те са нереални тия, брат. Много са добри. Просто са много добри. Просто са много добри, човек. И си Кантета, Мантета и всичко, човек. Те са просто... Много добри. Мален. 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 Тонио Мален реализира в 89-та минута. Златната резерва и холандците поудяват 3-3. Е, паси двубоите, майна. Но това може да се окаже много ключово за нас, а за Франция ще се окаже евентуално второ равенство, хора. Ключово равенство е това, 3-3. Много, много, много важно равенство за нас. Може да се окаже това в битката. Ние сме последни, бе, човек. Майко ми. Трябва да бием Австрия, просто на всяка, при всяка причина, просто. Поляците са класирали, майна, ти представяш си. Вау. На Олимпийския стадион в Берлин се изправяме срещу Австрия. Австрия, който първият двубой са направили Хикс с Франция, след това с Полша са загубили. Ние трябва да ги бием просто, няма друга опция. Няма друга опция, просто трябва да ги биеме, няма как. Нека да видим. А замълчах се, защото чистих, брат. Чисти камерата, защото ще гледаш сега нереален двубой просто. О, Рейндърс! Шави Симонс е просто за сега, според мен, най-ключовият ни играч. Какъв пас към Рейндърс, който прави 1-0. Добре, добре. Добре. Супер се завъртя тук и много хубав пас към Рейндърс 1-0. В началните минути, всъщност, трета минута. Браво! Контратака като по-учебник. Контратака като по-учебник. Гакпо реализира 2-0. Това ще го оставя най-вероятно да го видите целия секвенс, защото беше нещо много красиво. Отзад я разиграх. Много хубаво се получи. Малко накрая се изложихме с паса, но исках да я бия. Чуих се дали да я бия, но се отказах, викам по-добре да я подам, защото ще бъде по-интересно, ако я завърша с подаване. И Гакпо реализира първия си гол. Мисля, че ако не се лъжа. Не, Арнаутович успява да се измъкне. Ван де Вен обаче е там, ключова намеса на Мики Ван де Вен. Вехорст, Мадсен, тук въобще не знам как се измъкна Мадсен. Ще стреля, но той не успява, тъй като е. Дори преместих Ван Дайк там и той пак се отдръпна Ван Дайк и топката отиде в Рейндърс и те вкарват. Просто нямам думи.
Дори не знам какво да коментирам, човек. Просто съм отчаян, защото не мога да направя нищо, човек. Хем са уморени тяхните играчи, хем с по едно-две докосвания ми минават целият отбор. Толкова играем и не мога да победим. Много ме е яд. Много ме е яд, защото наистина играем супер хубаво. В сравнение с тях, нищо не... Право ме е яд. Симонс! Отново Шави Симонс ни спасява. Бях се концентрирал, защото въобще не очаквах там да я отнемем. Много, много хубав пас на Депай. И Симонс прави 3 на 2. Ключов гол, може да се окаже това. Доста голове реализирани. Просто дано да са наистина такива мачовете, но Депай с много хубав пас. Линхарт не успя да покрие там и Дансо също не успяха да се справят. Много, много ценна победа тук, защото иначе се приключваме. Нека да видим сега какъв е следващият евентуален опонент, който ще имаме. Отпадаме ли във врата? Отпадаме ли във брат? Не. Да, класирали сме се, ще играем срещу Украина. Ще играем срещу Украина, има резултати. Турция са загубили от Испания, Швейцария са победили Дания, съответно Испания и Швейцария, Португалия са победили Хърватия, Франция са загубили от Словакия, човек. Демек, Португалия, Словакия. Ние ще излечим двойка от нас и Полша, Чехия ще излучат двойка. Англия са продължили напред, Италия са победили Германия, съответно. Окей. И изправям срещу украинците, на спан съм следващия ден, не съм играл добър, защото исках да бъда на 100%. Много се чудя дали да не направя промяна. Шаутен, тъй като е дефанзивно доста солиден, да го направя ето така, защото има high attacking work rate Ван де Вен, Фримпонг също, Мадсен също, но... Добре, да, ще изпробваме така схемата. Една идея по-дефанзивно, малко промених бековете и ги върнах по-назад. Нека да видим дали ще има някаква разлика. Разбира се, украинците са много силен отбор. Много, много силен отбор. Шапаренко, Зинченко, Довбик, Мудрик, Циганков, Судаков. Много, много, много силни футболисти. Миколенко, да не коментираме, отзаде Забарни. Наистина много солиден отбор имат украинците и ще бъде много интересен в бой. Определено няма чак... Не, имам доста разлика между отборите, но украинците с мога да се окажат много коварен съперник. Шаутен. Добре. Шави Симон сега с шанс 1-0 за Холандия. С първия ни точен удар. Симон с отново много добър. На тази позиция просто на която играе, мисля, че... Невероятен пъргав, бърз, много хубави включвания правят втора позиция и си комбинират много добре с Депай двамата. Надявам се да играят така хубаво холандците, аз симпатизирам между на холандците много. Едно-но, Симон с доста технично изпълнение с външната страна на ходилото. Хубаво подаване сега към Фримпон, който връща към Симонс, към Депай, Мемфис, 2-0 за Холандия. 27-ма минута. 2-0. Холандците с много хубаво подаване. Гакпо откри Фримпон, който свали към Симонс и Симонс върна към Депай, който реализира. Виждате Патрик Куйвер тук на някакви знамена. Но Депай от тази позиция знаем, че е, има хубав удар. Аре Мемфис, време за 3-0 и двобоя да приключи. Ван Дайк! 3-0. Може би беше хубаво това да се наспа, защото взехме да играем много слабо последните двубои. Но Ван Дайк реализира след като Мемфис Депай му остави на главата. По-лесното за Ван Дайк беше просто да я насочи. Явно не се бяха групирали, може би зонално играеха украинците и просто в тази зона явно нямаше кой да го покрие. Доста изглежда, че зонално играят, да, тъй като там нямаше абсолютно никой с него. Върджил Ван Дайк прави 3-0 с голямата му глава. Може и другата да му е голяма, не знам всъщност. Мадсен, хубаво подаване, до него Мален. Мален, тук се измъква Мален и прави 4-0. И
приключва тотално добро, просто не им е ден на украинците. Малко се и хвърлиха напред, мисля, че безсмислено при 3 на 0, но вече 4 на 0. Абсолютно безпощаден и този ден Малин успява да реализира. Мисля да му дам шанс следващия двубой титуляр, тъй като се включва много силно. Гакпо малко на моменти е изолиран от играта, но Малин тук прави 4 на 0. Молод Циганков сега отново се измъкват украинците тук. Нейтанаке и не можа да го блокирам Циганков. Не знам защо се радват при положение, че е 4 на 1 и двубой е приключил тотално за тях, но може би, не знам, някакви бонуси могат да имат. 4 на 1. Двубой е приключил, просто тук не успях да се ориентирам също бързо с кой играч да направя смяната и с кой да пресирам да опитам да взема топката, но няма значение. Много, много, много лошо, защото Симон се контузи и най-вероятно ще бъде дълго време ще отсъства, не знам. Дано да греша, защото много, много лошо. Не знам също кой ще се изправим всъщност. Ще трябва да видим сега от тук следващия. 3 на 2 за Чехия. Съответно ще се изправим срещу Чехия. Чешката република. Но, за жал, ще се изправим срещу Чешката република без, може би най-добрият ни играч този турнир. Без Шави Симонс. За жалост, той ще отсъства. На него място Мален, то без това се чудих как да ги комбинирам, но не знам. Кой от тримата, мисля, че ще е по-добре да оставим навърха точно Депай и зад него Донел Мален и Гакпо, Симонс тотално напуска 18-те футболисти дори, защото е контузен. 2 месеца ще отсъства той. Но ми хареса. Хареса ми миналия път с Шаутен и Райндерс, така че ще играем пак с същите 11-торка като миналия двубой срещу Чехия. Чехите определено не са лош отбор. Винаги си играят силно на тия турнири. Патрик Шик. Имат футболисти. В момента не ми изплува абсолютно нито един друг футболист, но чехите винаги са били силен отбор. Хлозек. Адам Хлозек, мисля, че беше. Би трябвало да имат някои футболисти, които определено могат да ни накажат. Крейчи, точно така. Владислав Крейчи, който най-вероятно отива в Хирона. Така четах някъде. Така че да. Мисля, че мога да направя дуспа тук, чехите обаче се активизираха. Бих казал, че последните 5-10 минути играят по-добре от нас. Бява да лови. Бипис Депай ще центрира. Ван Дайк отново оставен сам. 1-0. От статично положение очаквах между другото да вкараме, защото Ван Дайк определено там е много опасен. Имаме и други пас футболисти. Нейтанаке също е добре с глава. Общо това са. Другите са ли доста ниски. Но да, Вейхорст е на скамейката, но иначе Ван Девен също е висок, но той не знам дали е толкова добър с глава, но Аке знам, че сигурно е доста опасен с глава, въпреки че не е от най-високите защитници. 1-0. 1-0 върджил Ван Дайк с втория си гол. Вау, как се обръщат, брат. Въртят се като пумпали покрай топката, нищо не мога да направиш, просто защото ти не мога, твоите защитници не мога достатъчно бързо да стигна до играча въобще, че да направят каквото и да било. Просто е такова едно, оп, е това, дето е просто... Това е... не мога се щиташ срещу това нещо, Вербруген тук беше матиран тотално. Мемфис. Ще се покажа ли като лидер сега, Мемфис? Какво спасяване на ковър. Окей, не. Патрик Шик реализира и чехите правят пълен обрат. 2 на 1. Вау. Пълен обрат, Патрик Шик. Добър футболист, определено шампион с Лингър. Ще центрира там Ван Дайк, обаче би трябвало да няма абсолютно никакви проблеми. Точно така.
О, Мацен. Шанс за контратака сега. Хубаво подане. Гравенберг. Контратака за холандците. Гравенберг. 2-2. Брилянтна контратака. Ван Дайк спечели първата топка. И след това много добре изработена контратака. Гравенберг беше влезнал като резерва. Добре, интересни сцениците. Вейхорст. Той обаче не успява да се пребори, но пък успява по някакъв начин да се пребори. Вейхорст. Вейхорст. Тук въобще не исках такъв удар, но 3-2. Мален резерв, но Вейхорст се пребори там, тъй като паса на Депай първоначалния беше малко слаб. 3-2. Обрата е пълен. Втори обрат е. Тук ако някой го е играл два пъти обрат. Браво. Но я Мален ключов футболист се оказва в тези моменти. Може да стане легенда, ако ни помогне да стигнем по-напред в турнира. А що не е да го... Е, сега. Трябва да удържиме преднината. Молете са, не. 3-3. Толкова голови има да едитвам човек. Но чехите изравняват в края на двобоя почти. Вместо Ван Дайк тук, в центъра се опитах с... кой е там? Е да, трима футболисти. Трима футболисти, Ван де Вен прави някакъв заслон на Депай. Шаутен гледа просто как тия двамата си правят. Той някакви комбалаци прави тук, някакви псалта прави Депай. Но Крейчи реализира. Вейхорст, ще има ли шанс? Дългия холандец, дългия, високия холандец прави 4-3 в 93-та минута, ни праща на полуфинал на Европейското първенство. Вау, Вейхорст, златната резерва може да се окаже тук. Вау, браво. Вот Вейхорст, мислиш, ще има засада тук, той се пребори. Мален дръпна защитника с него и Вейхорст през центъра на отбраната. 4-3. Стигнах по-напред официално с Холандия, отколкото с Англия. Сега ще играем полуфинал. Нека да видим кой ще ни е опонента обаче. Англия-Италия, Англия или Италия, италианците. А другият полуфинал е Испания-Португалия. Е, ще се получи интересно. Интересно тук финалче. Полуфинал срещу италианците. Ще се опитаме да играем добре. Те не са с най-силния си италиански състав, който преди години имаше, но са доста коварен отбор. С много хубави футболисти, Камака, Кеза, Барела, Калафиори, Бастони, доста хубави футболисти. На стадиона на Дортмунд ще играем този двубой. Холандия срещу Италия. Ние сме символичен домакин. Това няма много значение, ако мога бъда честен, но все пак, може би психически, не знам. Но да, стадиона на Дортмунд е определено е прекрасен. Виждам тук Пелегрини, Барела. Нашите момчета и те са готови. Нека да видим, нека по-добрият победи. Депай ще центрира. Ван Дайк отново тук. Няма обаче този път да му позволят на Ван Дайк да я засече. Хубаво центриране. Гакпо. Ван де Вен. Пау. Барела ще изпълнява. Ще стреля Никола Барела. И то как ще стреля? Той не стреля, той вкарва, той отбелязва. Ел Шарави се радва там като някакъв петел отстрани. Много хубаво изпълнение. Тук не мога да си кривя душата, просто Барела безпощаден, много красиво изпълнение, затова ще го изгледаме, разбира се. Въпреки че е срещу мене, гола е много красив. Вербруген нямаше абсолютно никакъв шанс. Барт. Добре, хубаво подаване, Мален, един на един, Даниел Мален с брилянтен удар в 35-та минута, грешка направиха, може би, че пресираха толкова бързо италианците, се отвори центъра, което даде шанс на Мален да се включи, там
който е от десния бек. Дармиан мисля, че е много лошо позициониране. Мисля, че е Дармиан точно така. О, не, Барела. Фербруген спасява. Не! Как мина тази топка между толкова хора, човек? Скамака реализира, много хубав сезон направи той. Хора, не мога да го спечеля това европейско, защото така се случва. Не искам да избирам големите отбори, така ми е по-интересно с тези... То е ясно, че Франция ако взема, ще го взема. То е пределно ясно, но... Тук между двамата... Те пак двамата му отвориха като Моисей. Гледай. Леле, мале. Добре. Подаване за Вейхорст. Шаутен. Просто реших да е първо, защото беше края. Явно тук приключва приключението отново. За жалост не можахме да стигнем повече от полуфинала. Италианците ни отстраняват и продължат към финала, където ще играят с... Португалия и Испания, не знам как са завършили. 3 на 1. Съответно Италия и Испания. Не, Испания са победили. Испания и Италия финал. Като този през 2012, ако не се лъжа. Еми, толкова. Какво да кажа? Не успяхме да се представим по-добре. За жалост, 14 юли, няма да участваме. Стигнахме до полуфинал, но късмета ни приключи до тук. Надявам се, че ви е харесал епизода. Ако ви е харесал, знаете процедурата. Comment, like, subscribe и пишете с кой да играем следващия път.